Почна! Какво става? Здравейте, аз съм Тодоров и днес това е Clash Royale. Снимам една игра на Clash Royale. Тука брат ми тука. Снимаме една игра на Clash Royale, където нови апдейт съм и ще кача в този клип, може би в YouTube. Това ще бъде втората видеоклип. Вече съм на 13, не съм 9, не съм на 9, какво мислите. И да... Сега нормално, че да е смешен. Ето това ми е нормалния глас. И нека започваме битката. И как сте всъщност? Брат ми тука, може би един. Брат ми е. Много смешно почват. Винаги не почва никой първи. Да почна първи като глупа. Майката да е ба. Лак. Лак е типичната сега. Лак е типичната сега. Пушат барел, и да, може на тавара хората, може на тавара с фолграйдер. И века, давай, чупила на играл. Добре се получи с това. И сега ще да пусна. Майка ми да тъпото старки. Старки на граница. Ще пусняха да... Трябва да пусна тук неща. Да, той ги пусна! Сега вече. Да бъде на тази. Да бъде тук. Грешна атака. Това е грешка при атаката. Но ще го взема. Дай! Майката. Свак болен. Може би искам да кажа коментарите, да си играем GG, good work, още good work, good game. Така за това, искам да пишете в коментарите, или искате ли още игри от мен да стана известно? Не, ще продължи ужасно. Искате ли още епизоди от мен? Само кажете и пак ще правя на Clash Royale. Това само беше едно клипче да се покаже какъв съм и всичко. Не ми спомнете, че съм малък, не ми спомнете такива неща, защото... Айде, абонирайте за канала ми, ако искате, не се хваля, не ми пука, ако искате не се абонирайте. Ама айде баба хора. Страхотни. Кажете хареса ли ви клипа, лайкайте, ако ви хареса. И... Много смешно прозвуча, нали? Като лапите, които са просто абонати и лайкове. Ай, чао!